Това е гол-линията на Хасково, едната половина. Башки, предлагам се разходим до другата половина. Аз предлагам да не си. Да видиш какви кучички върна, за какво става въпрос. Такива парчета камъни. Осмихи за камерата. Сега ще осмихам. Бе всето това утре. Такива парчета камъни, има убийци. Добър терен. Много. Харесва ми. От тук се вижда как... Как има... го, да. Как има... Тини на гол линията. Страхотен терен, драги зрители. Просто с кива да се пусеш да поиграеш на него. Ох, каква бубона. Да. След един мачо, час започваме мача. Да наоживеем. Добър терен, добър. Идеално, ето ги. Тук ще бъдат феновете. Дами и господа, това е насипано от полетата, са взели слама. Насипали си го да не е по-мекичко. Добър терен, добър терен. Просто не мога. А, ако. Има и валя. Валък, да се оваля. Тревата трябва да се отко. Да се оваля пато. Тревата трябва да се смачка малко. Да. И да видим голнията. А, коя е тази дупка? Това е кратър, Влашки. Това е дупка. Кратър на вулкана, брат. Добър терен. Тук искам да ми искаш топката. Да. Тук дупки няма. Ето още една. Не, не, това не е дупка, човек. Страхотни условия в град Хасково, дами и господа. Това не е дупка, да знаете. Това не е картон тук, на земята. Кашони. Кашончи. Капачки от бутилки. Да, капачки от бутилки. Равен терен, трева, всичко условията са уникални. Вижте голнията на вратаря. Може да чупи, да хвърли глезен. Стефчо ще си чупи тук глезените. Ето ги кучичките, за които ето ги, говорим. Екскрементите. Който падне тук, тишкомо. Екскременти, драги зрители. Ето е една страхотна дупка. Да, тук трябва вратаря да пази дуспите, страхотно. Яките, да. А, яки, да. Разбира се, заиграва. Ето камък. Някакво болиста това, ако си изпуснал якито. Трябва да се опитва да. Ще се заснеме за спомен. Да, да. Аз съм пуснал така. Това е хубав терен. Ето, до вечера ще фаним от футбола. Защото заиграхме хубав терен.